Имам си едно желание. Понякога ми се струва, че това желание живее в мен като тих пламък, скрит дълбоко, в онзи невидим ъгъл на сърцето, където дори думите се страхуват да пристъпят. Не е мечта, не е и прищявка, не е купнеж износен от времето. Той е като вътрешна повеля, като шепот на душата, която помни повече, отколкото съзнанието може да понесе. И все пак, това желание е толкова човешко, толкова земно, че понякога боли от неговата простота. Да срещна истинската любов. Не онази, която идва да ме спаси, а онази, която идва да ме създаде отново. Да я срещна дори закъсняла, след толкова чакане, след толкова самота, вплетена в кожата ми като нишка, която вече не мога да изтръгна. И все пак отвъд това желание стои едно по-дълбоко знание. Тихо, неподвижно, като камък на дъното на река. Знанието, че над всичко стои нещо по-свято, по-необяснимо. Задачата, която Бог ми е дал за това прераждане. И аз знам, едното не изключва другото. Напротив, любовта и предназначението са като двете крила на една и съща птица. Нито едното не може да лети без другото. Чувствам, че истинската любов ще дойде като резултат от отдаването, от онази пълна капитулация на егото пред Божията воля. Защото в света на хората любовта често е бягство, а в света на духа връщане у дома. Понякога се питам, кога започна това чакане? Може би тогава, когато разбрах, че любовта, която търсим навън, е само отражение на любовта, която не сме си позволили навътре. Или когато престанах да вярвам, че някой ще дойде, за да ми допише смисъла. И започнах да усещам, че смисъла вече е тук. В самото търпение, което се превръща в молитва. В мълчанието, което не е празнота, а пространство, където нещо озрява. Търпението, разбрах, не е застой. То е вътрешна алхимия. Нещо невидимо се движи в мен, докато навън всичко изглежда тихо. Като вода в дълбочината на езеро, неподвижна на повърхността, но жива отвътре. Понякога в нощната тишина чувам това движение, усещам как душата ми се разширява, как става по-мека, по-прозрачна, по-способна да побере